Казвам се доктор Михаил Георгиев. Аз съм специалист по анестезиология и интензивно лечение и работя в болница Света Марина от около 8 години. Работата на анестезиолога е доста специфична и се отличава от другите клинични специалности по това, че първо ние покриваме както операционните зали, където даваме анестезии, за да може да се извършат оперативните интервенции, така и интензивно отделение реанимация, където лекуваме най-тежко болните пациенти от всяка една клиника. Анестезиолога-реаниматор трябва да има много широки медицински познания в всички клинични специалности, включително трябва да разбира както болести в детската възраст, така и в дълбока старост, тъй като на операционната маса може да легне човек във всяка възраст, с всякакви приближаващи заболявания и ние трябва да знаем как да се справим с тази приближаваща патология при конкретната оперативна интервенция. Всяка една анестезия е специфична и всеки един пациент е различен. Не трябва да се влиза в рутина, трябва да се прави план за действие при всяка една анестезия, било то планова, било то успешна. При спешната има по-малко време за реакция, но пак си създаваме план, по който да действаме, така че състоянието на пациента да бъде възможно най-стабилно и изхода от операцията да бъде благоприятен. Пациентите често се притесняват именно от анестезията, която ще получат, когато се записват за дадена операция, не толкова от самата операция, колкото от това да изпаднат в безсъзнание. Анестезията сама по себе си, общата анестезия, е отнемане на цялата чувствителност на пациента, включително и съзнанието. Това не е просто един дълбок сън, това е цялостна безчувственост и когато ние дадем обща анестезия на даден пациент, ние, анестезиолозите реаниматори, отговаряме за неговите жизнени функции, които контролираме в оптимални граници по време на цялата оперативна интервенция. В съвремието общата анестезия е многокомпонентна или така наречената мултимодална анестезия и в нашата клиника ние се стремим да внедрим техниките на регионалното обезболяване. Тези техники са много ефикасни в следоперативния период, тъй като пациентите реално не чувстват никаква болка и могат много бързо да започнат да се раздвижват след една голяма операция, не щадят дишането и това ще доведе до по-кратък престой в постоперативното отделение и по-бързо в изписване от болницата. Болката е сериозен проблем, който често се подценява и дори пациентите се научават да живеят с нея. Но основна част от нашата специалност е справянето с болката и контролирането на болката чрез различни медикаментозни и регионални техники. Физиологията включва обезчувствяване на пациента. Сега по какъв механизъм се постигне, зависи от типа на упойка, която ще се даде на пациента. Съществуват обща анестезия, централни блокове, периферни блокове, фасциални блокове, като всеки си има собствена методика и техника на изпълнение. Ако говорим за обща анестезия, тя включва загуба на съзнание, липса на памет за случващото се с пациента, обезболяване, невровегетативна стабилизация и прекъсване на рефлексната дъга. За различните качества се използват различни видове медикаменти. За да бъде по-достъпно разбираемо за пациентите, мога да кажа, че регионалните техники на обезболяване представляват една инжекция на локален анестетик под ехографски контрол, която блокира предаването на болка в даден анатомичен регион.